Здравейте, приятели! Моето име е Лиляна Георгиева. Аз съм лекар по вътрешна медицина и кардиология с дългогодишен опит в интензивната медицина и спешната медицина и реших да коментирам случаи от българските новини, свързани с медицината. Днес ще започнем с един класически случай, който може да намерите в YouTube. Заглавието му е "Жители на няколко блока се оплакват от агресивна съседка", от видеото от преди 4 години. Интересно, мисля, че ще е това видео както за студенти по медицина, за колеги, за зрители, а и за всеки, който би искал да научи нещо повече за медицината. Видеото може да го изгледате. То е като скриншот за следващите 8 минути и след това отново ще се включа аз. Приятно гледане! Няколко блока в столичния квартал Овча купел. Съседите й твърдят, че е спочупила един от входовете, хвърляла сакси от балкона си, опитала се да удуши нейна съседка. Това е много сериозно твърдение. Жалбите до общината и полицията били десетки, но за сега без резултат. Потърпевшите се обърнаха към нас с надеждата, че можем да им помогнем. Вероника Димитрова е с тях сега. Рони, здравей! Здравейте, това е блока, 413 блок в столичния квартал Овча купел. Оказа се, че жената страда от шизофрения. Всички тези хора са дошли да се оплачат. Тук има и представители на общината. Предупредихте ни, че редовно хвърля буркани и сакси от прозореца и да стоим по-надалеч. Вие сте домоуправителя на блока. Георги Петров, здравейте. Здравейте. От моя страна мога да кажа, че човека е доста опасен, в такъв смисъл, че тук аз живея от 4 години в този блок и съм домоуправител, но лицето е толкова неадекватно. Случват се такива моменти, където хора сядат тук на пейката, на площадката с деца, родители фърлят са бутилки, фърлят са цветя, най-различни такива елементи, които просто искаме по някакъв начин някой да вземе някакво решение. Цяла папка с жалби. Имате до общината, вие живеете над нея. Добро утро, аз живея под нея. 24 часа терор. Това е над нас от нея. Какво точно разкажете? Блъскания, викания, трошения, хвърляния, агресивна към хора, които, примерно, тя отива да иска някакви пари или нещо. И тя става много агресивна, децата ни се плашат, слушат нейните псовни и така нататък. А защо се опитала да удуши ваша съседка? Ами защото тя беше касиер и когато отива да събере сумата за касата от тук живущите, и затова оттам идва агресията й. Опитала се да счупи и входа, всъщност го изпочупила. Ами тя всъщност го изпочупи, да. Беше си наранила кръка, аз извиках бърза помощ, полиция дойде и така. Колко пъти сте викали полиция? Вие от срещния блок всъщност. От срещния блок, да. Който е доста далеч, но чувате, виждате. Непрекъснато. Даже вие ни подавахте сигнала. Да, непрекъснато. Крясъци, викове, детето ми не може да спи, стоим на затворени прозорци и врати. Просто е кошмар. В момента, в който ни види, че сме навън, идва да проси пари, агресивна е. Вчера ме замера с стотинки за малко да оцели детето ми. Просто не е нормално това. Млада жена, която има деца на колко годинки? Те децата са мънички като цяло. Едното горе-долу е на 12-13, другото е по-малко от него, 7-8 годишен. А как се грижи за тези деца? И съпруг има, който казвате, че е добре здрав. Той е добре здрав, но много обича да се пива. А тези деца грижат ли се адекватно за тях? Не сме в къща, не знаем, но предполагам, че не е адекватно. Предполагам, че няма почти никакви грижи за тези деца. Вие опитвали ли сте се да помогнете по някакъв начин? Тя очевидно е болна. Аз не съм се опитвала да помагам по някакъв начин. По принцип, единственото, което ми се е случвало на мен е да ме обижда, да ме псува. Иска ми пари и това е. Вие казахте, че внучетата ви идват тук и се страхувате. Внучките идват тук и тя продължава вечер особено. Излиза тук, почва да вика нецензурни думи. Какво ли направи? Добре, нека да питаме. Тук има представители на общината. Дарина Лучанска, заместник кмет на района Овча купел. Тук е юриста на района.
Вие сте сезирани многократно. Това всъщност е общинско жилище. И от вас разбрах, че жената официално е с епикриза, с шизофрения. Какво сте направили до момента? Има ли решение? Ами за момента има издадена заповед, която е издадена още миналата година за прекратяване на наемните отношения. Наистина има многократно подавани жалби към нас. Общината след издаването на заповедта, нашата заповед е обжалвана в съда, подадена е молба за обжалване, но всъщност е прекратено. И в момента сме в ситуация, в която все пак с оглед на обстановката, с оглед на двете непълнолетни и малолетни деца, ние не можем да предприемем все още действия. За момента сме сигнализирали дирекция социално подпомагане Красно село, от която да търсим някакви подкрепящи действия, за да може тези деца да получат своята адекватна подкрепа при едно извеждане от жилището. Тя грижи ли се за тях? Знаете ли в това състояние способна ли е да се грижи адекватно за децата? Те ходят ли на училище? Нямаме сигнали, нямаме данни относно това децата дали посещават редовно училище и каква грижа се полага за тях. Сигнали към ДСП няма, официални. Какво съветвате да направят хората? Те разбират, че жената е болна, не я упрекват, но очевидно има проблем. Какво съветвате да направят? Аз мисля, че като начало ще обединим усилията си с етажната собственост и още в началото на другата седмица ще поканим домоуправителя в район Овча купел, за да изготвим едно общо сезиране до Софийска районна прокуратура с оглед настаняването за принудително лечение на нашата наемателка. Тя се е лекувала, също така лежала е известно време? Да. Явно някой трябва да следи дали приема лекарства редовно. Мъжа и не знам дали е способен. Това са задължения в семейството. Други близки знаете ли дали има тази жена? Да, тя има баща и двама братя. Които естествено са пълнолетни хора. Всеки един гражданин на Република България над 18 години, който не е поставен под пълно или ограничено запрещение, носи сам последиците за своето поведение. Все пак има вариант за решение на проблема. Разбира се, че вие ни потърсихте заради многото жалби и там е цялата папка. Аз ви потърсих като домоуправител. Папката е доста огромна. Дай само за момент папката да я покажем. Значи, снимки сте приложили? Има снимки, има данни, има най-различни такива документации, които това са водени документи от 2014 година. Аз съм домоуправител от 2015 година и това ми е за сега папката с всичките съгласия от общини и така нататък. Ето, обещаха сега да вземат мерки. Те обещанията са доста такива, от няколко години са обещанията, до ден днешен аз не видя. Здравейте отново. Сега ще коментираме цялото видео и какво разбираме под това видео от лекарска гледна точка. Нека да започнем. Почупила един от входовете, хвърляла сакси от балкона си, опитала се да удуши нейна съседка. Това е много сериозно твърдение. Така, първото, което чуваме в това видео е за една агресивна жена. И плюс това, тя не е само агресивна, тя е нецеленасочено агресивна, т.е. към всеки. Изпитва яд, изпитва ярост и се опитала да удуши съседка. Защо е това важно, че се е опитала да удуши някого? Защото това означава, че има риск от сериозно нараняване на друг, убийство или пък, може би, след малко ще чуем, опитва да нарани и себе си. В медицината имаме два случая, в които пациентите биват затваряни в отделение и то без да трябва да се консултираме първоначално с прокуратура, поне за първите 24 часа. Като лекари може да решим, че един човек трябва да бъде затворен в отделение и тези два случая са когато пациентите се опитват да се самоубият или когато има риск да наранят или да убият друг човек. В тези случаи имаме правото да задържим пациентите.
квартал Овча купел. Оказа се, че жената страда от шизофрения. Тук е казана една важна дума и това е шизофрения. Първо да обясним за зрителите и за всеки, който се интересува какво е шизофрения. Шизофренията е позната като раздвояване на личността. Реално шизофренията принадлежи към областта на психичните заболявания. Имаме различни видове шизофрения, като параноидна шизофрения, като дезорганизирана шизофрения, като тонична шизофрения. Какво разбираме по тези думи? Така, например, най-често срещаната е параноидната шизофрения. При параноидната шизофрения имаме почти в 80% от случаите чуване на гласове. Хората се представят, че Господ им говори, че телевизорът им говори, че виждат една кола на улицата и има човек в нея и тази кола постоянно ни преследва. Това са типични изречения, които може да чуем от един шизофреник. Друга вид е дезорганизираната шизофрения. При нея имаме типично може да се каже, че по-плавно се появява и най-вече хората не могат, както и името казва, въобще не могат през деня да се организират, не могат да се организират да отидат на работа, не могат да организират своето ежедневие. И имаме така наречената кататонична шизофрения. Когато самата аз бях студентка, бях чувала за кататонична шизофрения, бях учила, но никога не можех да се представя точно как изглежда, защото е описана като човек, който наистина не се движи. И бих казала, че докато един ден не отидах на работа в интензивното отделение и тогава видях, беше пристигнала една пациентка от психиатрията, която между другото лежа след това почти 2 месеца в нашето отделение с кататонична шизофрения. Те просто не се движат. Пациентката дишала напълно спонтанно, без машини, но не се движи. Абсолютно никакво движение. Т.е. дори когато трябва да се мие или да се къпи, се мие и се къпи в легнало положение, може да се представите като един интубиран пациент, само че не е интубиран, а реално би бил в напълно нормално състояние, но тъй като е в тази кататонична шизофрения, няма абсолютно никаква реакция. И това продължи с терапия, може би около 2 месеца, докато успяхме да я стабилизираме или да се нормализира, така че пациентката да отиде в нормално отделение. Самата генетика, защо се появява шизофренията, има и генетична предпоставка, т.е. в семейство, където има шизофрения, е по-голяма вероятността и човек да се разболее от шизофрения, но и много стресови ситуации в живота могат да причинят една шизофрения, една криза. Важно е да се разбере, един шизофреник, който е терапиран, има напълно нормално ежедневие. Тези хора могат да се грижат за децата си, могат да се грижат за семейството си, могат да работят, но им трябва терапия. Без терапия няма как да стане. И тук уточнявам голяма разлика между психолог и психиатър. Не мисля като лекар, че един психолог би могъл в тази ситуация да се погрижи за такъв пациент. В началото е най-важно психиатъра или който да е лекар, за да вземе пациента в ръце и той да влезе наистина в отделение, да се терапира. Терапията за началото е оланцапин или рисперидол, халоперидол. Това са силни медикаменти от страна на психиатрията, преди всичко са предписвани. И така да продължим нататък с видеото. Опасен в такъв смисъл, че тук аз живея от 4 години в този блок и съм домоуправител, но лицето е толкова неадекватно, случват се такива моменти. Това, което чуваме е, че самият човек живее в този блок от 4 години и тези хора вече имат почти 4 години проблеми с тази съседка, тъй като не се намира решение на проблема. И защо не се намира решение на проблема? Защото просто търсят помощ от грешния човек. Тук искам да уточня, че жителите на блока, тяхна задача е да потърсят помощ, не е тяхна задача да преценят кой е правилният човек. Тоест,
Дали е общината, дали е полицията, дали сме ние трябва да разрешим проблема. Цяла папка с жалби имате до общината. Вие Чуваме цяла папка с жалби. Защо е цяла папка с жалби до общината? Защото просто общината няма как да реши този проблем. Това е медицински проблем. Псовни и така нататък. А защо се опитала да удуши ваша съседка? Ами защото тя беше... Тук идва въпросът защо се опитала да удуши ваша съседка. Самия въпрос е напълно излишен. Един шизофреник може да пробва да удуши и вас, и мен, и когото и да било. Тя е в активна форма на шизофрения. Така че въпросът е излишен. Разбира се, като журналист човек задава въпроса, но от медицинска гледна точка лично мен не би ме интересувал толкова много отговора. Бих го изслушала, но дори не бих му предала значение. Тъй като човек, когато е в активна форма на шизофрения, дори няма и смисъл и пациента да слушам в този момент. Пациентът трябва да бъде терапиран и чак при нормализиране на ситуацията, тогава се започва да се преанализира, да се разговаря с пациента, да се обмислят нещата, защото тогава и може да се говориш с този човек. Когато отиваме по-напред. Беше си наранила кръка, аз извиках бърза помощ, полиция. Тоест пациентката е опитала да изпотроши всичко и е опитала дори е наранила себе си. Вече имаме, както още в началото на видеото казахме, това е една от причината. Пациентката би трябвало да бъде задържана в затворено отделение и за първите 24 часа. След това се взима от лекарите, по принцип ние получаваме съгласие, взимаме контакт с прокуратура или с съд, така е в Германия, взимаме контакт и реално в повечето случаи, да не бих казала във всички случаи, получаваме съгласие, че пациентът трябва да бъде на лечение поне за 1 месец. Защо казвам почти във всички случаи? Защото самите ние като лекари, за да вземем това решение, че един пациент трябва да отиде в затворено отделение, е по принцип обосновато и както виждате в този случай, с право един пациент трябва да бъде терапиран. Млада жена, която има деца на колко годинки? Те децата са мънички като цяло, едното горе-долу е на 12-13, другото е по-малко от него, 7-8 годишен. Но... А как се грижи за тези деца? И съпруг има, който казвате, че е добре здрав. Той е добре здрав, но много обича да се пива. Тук идва още един проблем, който чуваме. Имаме 2 деца и в същото време имаме мъж алкохолик. Тоест 2 деца живеят с една шизофреничка, която още уточнявам активна форма на шизофрения, плюс един алкохолик. В този случай също бих казала, че това е медицинска отговорност и отговорност на лекарите да кажем, когато видим един такъв случай и когато отидем, защото ние ходим по домове като лекари, когато видим такъв случай, е наша отговорност да извикаме социалните. Социалните по принцип, дори да са не толкова бързи в работата си, когато лекаря прецени, че в този случай трябва да се предприемат действия, то тези действия са длъжни социалните да ги предприемат. Не е въпрос на дискусия, когато преценим, че това е правилно. И мисля, че в този случай не би трябвало да сме лекари, за да знаем, че с алкохолик, който също пие в момента, и една шизофреничка, която крещи, чупи, хвърля, това не може да бъде нормална среда към детето. Дори да не крещи на детето, дори да не го обижда детето, дори да не го удря, то самото и крещение по 24 часа, което всички чуват, това със сигурност наранява психиката на детето. Затова не ми трябва и оплакване, не ми трябва някой съсед или когото и да било да се оплаче от тази жена и от грижата и за детето, за да бъда аз активна като лекар. На мен ми е достатъчна тази информация, за да кажа, че това не е добра среда за тези деца.
по-скоро лекарите, община или съд трябва да се само сезира в този случай. А тези деца грижат ли се адекватно за тях? Не сме в къща, не знаем, но предполагам, че не е адекватно. Както виждате, той не е лекар, но много правилно. Какво сте направили до момента? Има ли решение? Ами за момента има издадена заповед, която е издадена още миналата година за прекратяване на наемните отношения. Наистина има многократно подавани жалби към нас. Така, тук имаме важна информация. Хората напълно нормално са се обърнали към общината. Самата община, тук заместник кмет, се опитва да направи най-доброто, което може, и това е да приключи договора. Тоест в силата на общината е да приключи договора от това общинско жилище и тази пациентка да напусне жилището. Но това не е решение на проблема. Дори тази жена с двете си деца и мъж алкохолик да отидат в друго жилище, то другите хора ще имат същия проблем. Това не е решение на проблема. Въпреки това, уточнявам, общината се опитва да направи каквото може, оценям го като лекар, но пак ви казвам, тук решението е естествено. Ако човек се обърне към нас, бихме решили много по-бързо и лесно проблема. Проблема е в България, може би, че няма достатъчно психиатрични места, няма достатъчно лекари, няма достатъчно места в болницата, за да се приемат такива пациенти. Да имате като информация също, че има медикаменти като олянцапин или рисперидол, които са депо, т.е. имат едно влияние, т.е. хапчето се дава и има влияние до 3 месеца или до 4 седмици, така че това също би могло да помогне, дори да не трябва пациентката, дори да няма място, дори това да е оправдание, защото всичко може, за всяко нещо може да се намери оправдание, то това също е решение на проблема. Важното е в медицината, когато се каже няма място за думата оправдание, винаги проблема трябва да бъде решен и няма оправдание 4 години хората да страдат, а и самата пациентка, деца и всеки в тази ситуация, наистина не мисля от лекарска гледна точка, не смятам, че е правилно. Много се радвам, че изгледахте видеото, ще се радвам на вашето мнение, пишете ми долу в коментарите и ми кажете също какво би ви интересувало, какво мислите по тази тема и се радвам на вашия фидбек. Бъдете здрави и до следващото видео.